Така. Лего колата на папката. Има всякакви екстриани. И въртичките. А отгоре, ето тук има едно и се завива колетата. Чакай, чакай. Вижте сега. Тук докато се върти това, Гледайте гумите. И ето тук също. Сериозно? О, да! Цилиндърите. Цилиндърите се мърдат. Чакай да снимам, чакай. Дръпни се за малко. Ето ги цилиндрите. Те се мърдат. Чакай. Ето ги как се мърдат, като се върти това. Ето така. Върти се и цилиндрите се въртат и гумите. Чакай, дай покажи как. Това се разгоди отгоре. Що псува же? Това. Ето и това по ще покажем. Екстрите. Сега покажи как като се върти она джаджа отгоре. Се въртят и гумите. Ето и гумите се въртат. А пък тук сега сложното изобретение. От създателята на хотел Трансилвания. Прикаляваш. Покажи докъде може. И ето това тук, ето тази джаджа подпира. Чакай, покажи как е дигнато и как ще падне като. Значи, виждате сега, ето това тук. Тук има една джаджа. Въртите, докато мислите, когато искате, спрете. И ако го оставите така, то ще падне, но ако го завъртате така, после слагате тази джаджа, то не пада. Остава си там. Да. И чакай сега да покажа. Нещо отдолу. Отдолу. Ето, всичко сложите. Как? Чакай. Вижте сега. Върти го. Тук се върти едно нещо и това в момента се върти. И това се върти, това и стига до там, където това се върти. И върти задните гуми. Покажи. Ето, значи върти, идва тук и върти задните гуми. А това откъде стартира? От никъде. Да, това беше с електрическото. Не. Чакай, някакъв проблем има. Какво е? Странно, виж като го върта. Едната гума спира преди нея. Я дай пак. Тая гума спира преди оная. Нещо е заяло. Или твърде навътре е мушната. Да, и аз това си помисля. Нещо не е наред. Тая гума спира преди тая. Значи нещо не е наред с гумата. Може да я смажим. Да, бе. Значи... Техника. Аз искам да покажа и други неща. Хайде после да го направим. Не това. Искам да покажа отвътре. Какво? Как е нещата, как са? Чакай, че това е много крехко. Какво му е крехко? Ето, от тук вътре се отварят въртичките. Ето тук има, там е кормилото, има километраж. А пък вижте това. Това тук какво е? Чакай. Чакай така. Ето това майче е ръчната. Ма нищо не се вижда, много е тъмно. Тук има една джаджа, където са... Ето където се мърда. Но има ми сянка, бе. Ето, едно червено, е такова. Ето където се мърда. Нищо не се вижда. Вижда се малко. Червеното нещо. Ето, чакай. Ето, вижда се. Ето това червено нещо с ръчните спирачки. Не съм. Сега ще го покажем отдолу. Чакай. Ето, дърпа. И тук, виждате ли ето тези тук? Да, сега. То се мърда. Ето тези неща вътре. Чакай. Долу се не види. Чакай. Давай.
Ето тези неща там вътре, малко по-надолу се мърдат. И вътре има едно червено, където се мърда надолу. Сега разбрах за какво е това. За какво? Виж, преди това като го правих, виж, не работи. Това е... Не работя, виж сега. Чакай. О, нещо се е бъгнало. Не, бе, ние сме ударили ръчници. А пък сега, виж. И не се върти. Оле, това сега чак го разбрах. И сега... Работи! Готиното! Аз това не го знаех. То някои неща се осъзнават. Добре, това ли беше? Да. Добре, това беше интервюто. Вижте какви гуми съм. Това беше интервюто за колата на Павката, която ще бъде показано на моите родители. Тъм-та-тъм!